los bancos. Финалите на американския и английския форум се излъчват на живо пред
Ojo, Курса Мисия е с британски корени и е най-реномираната марка, организатор на най-благотворителния формат за красота и най-големия такъв. Всяка година са правата участват момичето от над 130 държави, включително и България. Конкурсът е за неуважени дами, с високи морални устои и ценности, различни таланти и благотворителна насоченост. Изискването към претендентите на конкурса е да няма биография, да се участват в разбор, фото или видео сесия. Мисля се, Лена, както си го знала, всички знаете, е международен конкурс. Ако още информация появил се в Съединените щати през 1952 година, конкурира Мис Свят. Всяка година Мис Селена се излъчва на живо в над 100 държави, пред милиони зрители от американските телевизионни гиганти NBC и Fox. До 2015-та собственик на марката беше един човек, с когото почти всички имат мнение, и той има мнение за всичко това. Точно така, за първата година, благодарение на екипа на Popstar Models, официален представител на двете марки у нас, имаме възможността да сме част от процеса по избирането на двете победителки за тези гигантски международни превари. Значи тази вечер ще бъдат определени представниците, които ще претендират името на България на конкурсите и свят Мис Зелена. Още две финалисти ще ги последват по пътя към успеха. Журито ще има възможността и честа да избере и най-достойните за още две титли за красота. Това са Мис Европа и Мис Гранд Интернешнъл 2018. Тоест всички ние ще имаме привилегията да станем свидетели на излъчването на победителите в голямата четворка на най-мащабните конкурси за красота в света, а именно Мис Свят, Мис Селена, Мис Европа и Мис Гранд Интернешнъл 2018. За първи път това ще се случи под шапката на Мис Свят България 2018, което е прецедент за България и за Балканите. Младите дами, които ще бъдат избрани тази вечер, ще имат изключително отговорната задача да са лицата на България зад граница. Как виждат те ролята си и какви са каузите, които ги вълнуват, ще разберем след малко от тях самите. Преди това да се запознаем с участничките, нека спектакъл на красотата да започне сега. Yeah.
част от аудиторията, Пулкопански клуб. Но преди това не ви представи най-важното хора тази вечер, а именно нашето уважаемо жури. Започваме с разпочете се. Председател на нашото жури на Националния конкурс Мис Свят България 2019 е единствената българка, участвала в Мис Свят и Мис Селена. Мис Свят България и Мис Селена България, Венета Кръстева, която е организатор на публичното тази вечер. Здравейте, чест! Тетъл Кулев, триграфът, европейски медалист в бокс и носител на бронзова медала в олимпийските игри в Лондон през 2012. Това е така, че председател на Академията за мода, медиа и модерн експерт. Лиляна Дончева, бизнес дама, телевизионна българска, лична роля в Италия. Големи Васил Петров, композитор, художник, певец, българския Франк Синатра. Иветка Иглова, основател и президент на модна агенция Ивет Фешън. Опа, не виждам един ваш човек. Тук е Стоян Радичев, официален дизайнер на Мис Свят България, 2019 на конкурса Мис Свят и Вселена за България. Иван Ерменцев, официален фотограф на Мис Свят България 2018. Вероника Стефанова, Мис Свят България 2019. Благодарим на всички членове на уважаемото жури и ви пожелавам успех в нелеката задача, която ви предстои. Ние от вечето сме тук, сега че имаме вече поглед от комуничната, много са хубави, ще е труден избора, така че тежко е. И успех на всички. Благодарим. Телевизия BTV, Евроком, телевизия InLife, Coach Fashion TV, Highlife, Вестник Телеграф, Вестник България Днес, много са, Вестник Жълтрук, Вестник Монитор, Вестник 24 часа, Big Five, Хотелски комплекс Монтесито, Казино Принцес, Royal Palms Казино, Хотел Анел, ресторант Монтесито, Верига ресторанти Рави, ресторант Нота Бене, ресторант Съмът Грил Хаус, Планет Клуб София, Клуб 33, Бар Картел. Макс, отведе Макс Шеф Кетеринг, limousinesimus.bg, Tonino Lamborghini, Катратея, Петър Халф, супермаркети Деливни, козметика Ресан, козметика Ейвън. Опи, дентална естетична клиника Гайс, Кристал Зон, бързо лесно вкусно, вежетарски услуги, Фулпринт БГ, дизайнер Стоян Радичев, дизайнерско студио Ария Стрика, Шугър Фри, Пуховки Пешен Шуз, Просеко Казанова, GHD, хубава коса всеки ден и салон VA Glamour. Дай се признам. Квят, Radiant Professional Makeup, Гриньор Марина Младенова, и те си не напоследваме, аз специално говорим да сме кинете тази вечер. Това са Rainbow Plaza, още в нашето документи да сме спонсори. Защото ми че нямаше, че може да бъде тази вечер. А сега вашите аплодисменти за Цвети Радойчев. Цвети, мисля да бъде. Сега, Сашо ще реши проблема гадание. Добър вечер на всички в Rainbow Plaza, за мен удоволствие да бъда тук. Живей за този миг, за този миг, в този свят. Обидюхме, живей за този миг, за този миг, в този свят.
нашия тур. Напомням, че за да стигна до тази сцена, всички участници са приемали да са професионални участници и регионални конкурси, провели се на цялата страна. Благодаря на тях, бяха излъчени 25 финалисти, претенденти за титлата. Тази вечер ще ги има сега. Прекрасно участнички, зависи от цялата България, 2014, в тура по фански стил. Момичетата ще дефинират в фански костюми на Sugar Tea. Насладете се!
какво си поставя за медицините, ще го направя. И мен след като че ни куча, съдържа на личното си образование и същевременно работа с двата си преподавателя, немски и английски. В свободното си време са много с дейности, като организационна работа за Българската федерация по волейбол и пише включена си блогата социална дейност. Това е 4 години, когато гледам. Завършила съм медицински университет в Плевен, специално с опазване и фитоплазма.
продължавам изследвам бъдемо на логика Анатолия. Обичам човека да си вътрешно си красота и обич, защото само така е истински красив и добър. Номер 12 Александра Петрова. Да, много бързо. Браво. Номер 13. Добре, казвам се приятелен на 22 години. Реших да кандидатствам в тази годишния конкурс Мис свят България 2018, днес ми звучи най-престижен конкурс в страната. Номер 13. Филип Бесмец. Номер 14. Продолжаваме с направлението в Барселона, но
Програма национална форма на идеята. Занимава се с сферата на изкуството, с ситуация, участвам в изкуството, защото обожава различни проекти в сферата на Но ме правите Анна Райнова.
Благодаря. Thank you.
Ей. Започнете първо, Стоянова. Не е ли редно? Добре, сега момент да извадя най-важното лище. Така, в което под номер 1 фигурира номер 4, Габриела Рафалова. Под номер 2 фигурира номер 15, Габриела Василева. Имаме страховка природа, защото е най-добре. Това е това, което е в плажата.
мина, кое е най-голямото ти постижение до този момент в живота? Аз съм олимпийски шампион в Шахи. Това е най-голямото постижение. Не случайно да ти казвам, но след като си олимпийски шампион на един от най-интелектуалните спортове в света, защото трябва признание за твоята пасота. По-ново, по-допълнително ще да развива това. Искам да покажа на хората, че не да си жена може да бъде. Чудесно. Жури, конечно.
И така, дами и господа, дойде време за най-тържествената част. Коронясването на най-красивите българки за 2018 и на лицата на нашите медии партньори и спонсори. Започваме с специалните награди. Която представлява марката Sugar Free. Госпожо Томчева, заповядайте. За да разберем това е момичето, което ще стане лице на Sugar Free. Добър вечер. Номерът, на който сте се сприяли? Номер 17. Чудесно поизмени. Сега. На сцената заповяда официалният дизайнер на конкурса Стоян Радичев. За да разберем коя е неговата избраница. Номер 9. Моля сега към нас се присъедини госпожа Станислава Карачерева, представител на Ева. Господин Иван Ерменков ще разбере кое ще
Номер 13. Номер 13. Нека Ти се пробва България да може да
получи своята корона. Това е един специален момент в нейния живот, който си има с тя винаги какво. Така, изглежда много красива. Да представите претендентката, която ще представи страната ви на конкурса Мис Глупости, Мис Гранд Интернешнъл 18. През месец октомври в Миама. Ето микрофон, сега ще ви дадат клика и всички заедно ще разберете какво пишете. Поздравявам двамата водещи, моля ви бурни аплодисменти, защото те се отговарят на критериите на конкурса. Харизматични, интелигентни, информирани и най-важното перфектно импровизирано. Професор, благодарим ви за подкрепа. Благодарим много за никакъв. Без вас на зарита. Сега, това е важната работа. И Мис Гранд Интернешнъл 2018 е... Това е номер 8, Белослава Йорданова Честито.
да бъде отворен, за да прочетем още едно име. Тръгнете ли почакваме, момичка? Мис Свят България 2018, Калина Митева. Това беше детска анализ, защото ние приятели беше